защо днешно време да обичаш и да бъдеш обичан и да има любов, особено през младите като мен, е толкова трудно. Трудно ли е да обичаме като хората, да бъдем ние и да обичаме? Трудно ли вече да кажем просто обичам те? Адски лесно да казваме, всъщност, но ние днешно време не толкова вече. И аз не знам как да го обясня. И просто не можем да повярваме. Тоест, и аз не знам. Но просто любовта вече не съществува, поне така мисля аз. Или не съществува онази любов, за която всички си мечтаят, включително и аз. По случай Свети Валентин ще направя това видео. Днеска е Свети Валентин, обаче когато аз го качвам, което няма да е днеска, няма да е Свети Валентин. Защо не качих предния път такова видео? Не знам. Просто сега ще кача видео за Свети Валентин малко на патерици. Здравейте, днеска е Свети Валентин. Какво искам да окажа на вас и моите зрители, които ще ме гледат и да напред? Искам да разкажа какво сме ние днешно време, какво сме ние всъщност и защо ние не можем да обичаме, защо някой не може да обича, защо? Толкова ли е трудно днешно време да се обича, толкова ли е сложно? Защо днешно време ние като хора, особено така наречените яки момченце, бакти, дето слушат Димов и се правят на велик. Няма кока. Пее ли си на Димов? Как? Не му знам много песни. Знам ги, ама не знам от кой квартал е такова. На колко години си? На 14. На 14 години вашата са... Ето, виж, сега ти дава шанса да си лафиш с Димов. Ако може да зададеш един въпрос, какъв въпрос би му задал? Как е газето? Какво става? Я знам. Как е газето? Гърме работата, батьо, знаеш, нали? Снима на камерата, там Русток, и там е моята брат. Тя не знае, ама... тя все още не знае! Защо не искаш да питам неща за училище? Защото имам 7 завършен клас. След това какво правиш? Бачка е на строежа, брат. Защо не си завършил образованието? Пари трябва. Колко пари трябва, ама без образование за къде си тръгва? За путките трябва и малко лев, брат. Като нямаш образование, путките според те ще ти връзват? Те си връзват. Те си връзват? Да. Като нямаш завършен 12 клас, не се ли чувстваш тъпо? Не. За тебе живота просто трябва да е една работа. Настроиш в цялото. Им си пари, сега работя друго. Парите ли са най-важните? Да. След 7 клас въобще не си пробвал да ходиш на училище? Не, брат, аз завърших вече. Не, мек си учил до 12 клас. 7 клас. Колко е 2 на 4-та степен? Не знам, брат. 2 на 3-та степен? 4. 2 на 2-та степен? 1. На един въпрос се разуме. Не мога. Ти от първо лице говорил ли си за това, виждал ли си го, споделяш ли го с някой? Съжаление съм го виждал, опитвам се да... Когато дойде някой млад човек при мен и ми каже, че вчера отишъл примерно да се бие с някой, да се опитвам да го направя забележка, защото в момента е модерно да си агресивен. Модерно е да се правиш на гангстър, да се правиш на лошо момче. За мен това е наистина страшна глупост и се опитвам възможно най-много да се карам на такива хора, да ви обяснявам, че това не е готино. Това прави младите хора по-скоро задръстени, отколкото готини. Защо? Защо такива харесвате? Защо такива стават популярни? Защо? Нещо време, това ли са добрите мъже? Това! Някакъв мухлък, дето не може да посмее да ти каже обичам. А казайки ти обичам те, точно се вика, как ще... Добре бе, това ли? Това ли? Е това всъщност истинската любов. Днешните момичета, говорим предимно за моите възраст, защото това мога да кажа, мога да кажа за 20 годишните, въпреки че те са също да рече още. Но да, нашите момичета. Добре бе. Последно време в TikTok ми излизат постоянно някакви видеа на 14-15 годишни момичета на песни чалги, как обясняват колко са ненормални, как не трябва да им се пипат мъжете, защото ще стане страшно. Моля ви се, успокойте се първо, защото е много грозно да снимате на такива песни чалги толкова крехка възраст. И второ, вие още не знаете къде ви се намират половите органи.
цяло това не ви прави по-различни и не мисля, че ще привлечете вниманието на някое съблажаващо се момче по този начин. А има доста по-важни неща от това. Така че бъдете по-чил. Защо трябва първо да се облечеш като тутка на улицата? Да говориш тъпоти, да говориш на бате повече отколкото мъж. Момчета говорят на бате, да се държиш като най-големия, такова да ми носиш непристойни дрехи. Защото мога ми банят път, това няма да кажа. Скът думата, дрехи. Втори път няма да ще защо или пък защо носите най-тепло? Защо правите това? Защо нямам тези вид момичета, които носят тези дрехи? Защо се правят на голямата работа? Видът, който е... няма виждам никой, но просто. Добре, бе, извинявай малко. Къде ще е на любовта? Говоря предимно на тях и на момчета. Къде ще е на любовта, която реално е така хубавата любов от 80-те, 90-те, френската любов също. Любов, за която всеки мечтае. Филмовата любов, на тази, на която вие казвате, йока, кой секси момче. На тази любов, на която вие викате, защо няма такива момичета, защо не ме обичат по този начин. Как ще обичат по този начин, когато ти се държиш като пълен мухло и намира само тези, които ще се държат като тебе. Пълни мухлевци. Ти се държиш като мухла, не знам женството на мухло, но да кажем мухла. Мухла, не знам как е женството на мухло, но да, представете си женството на това. И ти се държиш като тъпанарка, като кифла. И очакваш от среща ще биш идеалния мъж, любовника, хубавия, интелигентния, забавния, чародния, като от приказките. Не, няма да намериш този от приказките, защото този от приказките не харесва теб. Няма да харесва теб. Този от приказките харесва на тези момичета, които се обичат добре, които не се държат като кифля, се държат като мили момичета, които ще кажат, обичам те, няма да ги е срам. Няма да се държат надменно, няма да ти напъсват какво да правиш и да се държат на по-велики от теб, защото се раняват на твоето място, защото са на твоето място. Вие сте едно цяло, а не надмездие. Ще избират те момичета, които се държат мило, помагат на момчето, държат се истински мило, не като гледали кифли, някакви по-нацепени от приятелят ти. Държат се мило, точно като по филмите, това момиче, което е смутено, което накрая се отказва, че е някаква интелигентна. Но не тази, където ще отиде на дискотека и ще почне да танцува ракетцата, нали? Моля те. Нямам против от тялгата, харесвам я до някаква степен. Обаче, изненадам се нещо звуковете са котките ми, няма го направя. Обаче, въпреки това, не, ти да имаш тази свободност и просто да можеш да си намериш някой друго пишлемел среща в дискотеката и това да не ти пречи, че го загледаш, че го харесваш и че можеш толкова лесно да зарежеш мъжа, с който или момчето, с което излизаш. Не били се това малко защото това е много скапан номер. Харесваш някой, обичаш някой. В следващия момент какво става? Пичовото среща е по-готино, те е майната. Не се казва така буквално, но вие това си мислите. Влюбих се в оня, но вече не ми показва тея. Приятел, когато ти си бил с него, ти обичала ли си? Защото ако някой наистина обича някой, то не мога просто да му каже чао. Чао казват тези, които не обичат хората истински и могат да ги заменят много лесно. Това е една най-добрата ви приятелка. Можете ли вие да замените най-добрата си приятелка, където ви помага във всички трудности, във всички
неща и ходи навсякъде с вас и ви помага като сестра. Заради някаква, как се намерили е така от нищото. Не можете, нали? И за това говоря. Защо? Защо? Момчета, ние сме много по-добре. Вие, аз не съм от този тип хора. Аз казвам най-честно срещания вид по моят години. Няма да казвам колко да се чуши, но то се личи. Не съм много. Момчета, огнецепените барки, добре вие гледате добре. Това може да завиждам. Че. Защо се правите с бъткът? Това не изглежда добре. На масово от хората не изглежда добре. Масово. И защо масово от вас не говорят като мен, а говорят на Коста! Надкачили сте някакъв робокоп. Надо сте Тони Стораро версия 3000. И няма. Малко се съобразявайте, нали? Добре, и защо? Защо сте някакво като как сте ви добре, и защо? Когато ми говорите за госпожата ви, дори класната сте като класна, как сте? Или пък госпожо, извинете, че закъснях, барава! Браво. Не. Защото като е милото, интелигентно момиче, което чете книжки и е образовано. Бро, няма как да стане. И после тази к***а ме напусна. Бро! Защо ли? И аз бих напуснал, ако бях жена. Има и женски от този вид. Мразя такива хора. Или що си като мъки, мърдай, аз съм на лавката, мърдай! Мърдай, че ще те бия! Бро, малък е. Защо? Защо се държите така? Или примерно, аз майка ви или баща ви. Тата, как се? Маме! Бро! Това са твоите родители, те сте родители. Малко по-спокойно, ако може. И това, което казвам да се върна на темата, че много отсъпне. Точно най-чести видове като вас няма как да имат гази като хора. И няма как от този вид хора да има истинска любов. Бро, от какво ще има истинска любов? Вие буквално сте като... буквално сте като... Ти се правиш най-готиния пич, имаш най-готиния тя се прави на най-готиния има най-готиния пич и всички се покажат един друг, че имате нещо готино, накрая взаимно го изгубвате. Защото от много прекомерно ласкателство и от много прекомерно на такова кой е най-добрия и губите единственото как имате, а това сте вие самите, един друг, обичайки се. Как ще има любов от някой, който е кифла иска и която буквално е като... Защо сте с някой, която реално обижда хора? Обижда и мен. Някой като аз не седя говоря с приятели като мърдай бе! Абе мърдай бе! Бро! Или пък вика бори се! Що си този клас? Мале ужасния си! Какво съм ти направил аз? Да ме обиждаш ти? И защото това е единственото съзнание. Ти не ме познаваш какъв съм, обаче ще ме обиждаш. Не, защо ходите с такива жени? Предимно. Говоря най-чести видове, не говоря за отделните видове, които са умни, интелигентни и са като мен. Има и много такива, в момента говоря за масово хората на моите възраст. Или пък мъжете, дето са Коста бе! Маци как си бе? Бро! Аре се чуде, мате! Аз те обичам, анави бе! Бро! Защо? Говориш като някакъв съцепен алхимик, който е експериментирал със себе си и е станал Хълк, там че не е зелен. Бро, моля те. И това, което трябва да правите вие, има една истинска и приятна и хубава връзка, готина, забавна и просто интелигентна връзка, дългосрочна връзка. Е просто да бъдете себе си. Да бъдете мили, добри хора. И от едната и от другата страна. Да не бъдете никакви хора, които искат
мангезите и момчета, които ги дават, защото са глупави и смисъл само така може да държат момичето. Бро, не задържи така момичето. То това не с тебе само защото има пари. Но да. Една добра връзка е просто да обичаш. Да обичаш от тук, не от тук или от някой друг орган. Да обичаш душата. Казвам го и за едното и за другото. И тези, които не очаквам от хората, такива. Аз много ми е такова и някой като ми правя някакво видео за TikTok, примерно. Някой е хубаво, еднъж мина някой. Той обижда директно. Защото в днешните младежи има злоба. Днешните хора има злоба. Има омраза. Има изкупване на комплекси. Има всичко това. И изгубване на от пречистване от комплекси. Как ще искаш да имаш някаква връзка? Като единственото, което мислиш, как ти да се покажеш важно. Няма как да има двама човека заедно, ако един и другия се прави на важно. Накрая оставаш без никой. Нито жената е твоя вещ, нито той е твоя вещ. Вие сте отделни хора, които се обичате истински. Или поне така си мислите. Много пъти жените имат тебе за бодигард, за да ги спасяваш от случаи и да се правят на велики, че имат някой. Много повече случаи пък момчетата се правят на велики, за да се покажат пред мъжете, че имат най-красивата мацка, а то това не е така. И да. Защото всеки мъж отпадне, ако ти имаш мацка, която има 50 снимки в Инстаграм как е разголена и се вижда баджака или се виждат чомбите и той извинява, и той ще падне по тебе, каква мацка имаш. Нищо, че лицето е начало директ. Да. Френската любов. Много харесвам тази любов. Защо наричам френска? Защото ми напомня на романс точно от Франция или от 90-те на Кубало, където и да е. Буквално това ти да се облечеш добре, като мен в момента. Примерно. Това е пример. С хубави дрехи, не с Samsung, Adidas и да го свлечеш така, че да се вижда ти, ако искаш и поя работа нагоре. Брат, не. Ще се опитам да го кажа възможно най-спокойно. Ако сте мъж, не носете панталони, с които ви се виждат глезените! Ние не искаме да ви виждаме глезените! Буквално аз не съм съгласил да виждам твоя глезен, ние не сме си толкова близки! Ето това са панталони, с които ако не носех чорапи, които са дълги, щяха да ми се виждат глезените! Какво правя аз? Имам чорапи! Използвайте чорапи. Те няма да ви навредят! Освен ако аз не съм майка ви, която ми къпе, не искам да ви виждам глезените! Те показва. Глезено. Йо, не си някой сте призорка, трябва да се събличат. Моля. Не си... жените. Не се разговаряте като че ли... като че ли правите стриптиз, моля ви. Не, загранете се малко. Мъжете харесват да имате малко... да не покажете всичко директно. Другото, облечете се стилно, облечете се спортно елегантно. Това и мъжете и жените го оценяват. Говоря за мислените мъже, не говоря за тези, които всъщност до сега говори за тези типове. Не, за свещните хора оценяват как се облечени. Това е първото впечатление на него. Дрехите го стърсят, защото ме изпращат. Нали както се го казва. Другото, френската любов. Нали, това е, ще отидеш при нея да кажеш, не да кажеш йо, аз те обичам, да чакаш тя да дойде при тебе. Не. Отиваш и казваш здравей, обичам те. Нали, ако не си готов да кажеш думите обичам те директно, кажи, защото може би тя може да се стресне в първи момент и да ти каже не те обичам, но това е стресне от шока. Не отиваш при нея и казваш примерно. Зависи какъв е случай, но аз ще ползвам много прият говор. Дали този говор, който става и за това, ако приема в училище и я гледаш от много време, говор, който става и за да срещнах я в парка и сега и се влюбих с нея. Учиш при нея. Ето така. И казваш здравей, гледам те и сърцето ми. Обичам те. И искам да бъдем заедно. Ще приема всяка твоя дума.
ще оставя малко време, като съм тук, като мислиш и да реши дали искаш да сме заедно. Няма да е лошо, ако кажеш не. Няма да ме нараниш, ако кажеш не. Нещо такова, не знам как да го продължа нататък, но да, нещо от това сорт. Обичам те, искаш и да излезнем. Ела. И после излизате. И си като Волинския батъл с Хела и някакво... Аре, от дискотеката, аре! Не. Или аре там да пафнем една цигарка. Не. Идва с пакет цветя, шоколад, бомбони. И дава сърцето. И шоколада, или пръстане, или някаква гривничка, или гривничка. И носиш това нещо на нея, подаряваш ги и казваш, за теб са. Има малко подаръче за тебе. Букет рози. Или роза. И бижу. Или... Дай да кажем, че взема някакво бижу. И бижу. За теб. Ма такова нежно го казвате, не? На ти цветто, на ти цветто, на ти подаръка. Да, вземи и гледай го. Бро, не. Бро, не така. И това е, нали, просто бъдете и бъдете себе си, не се правите на нещо, което не сте. Това е изискано. Нали. И другото, не искайте от нея да имате край в леглото. Моля ви, това също много го искат и съм го видял. Не. Бъдете себе си. Тоест, не бъдете такива хора. Не искайте това. Това ако се случи, ще се случи, но не дайте го правете, след едно това изискате. Не. Грижете се за нея. Бъдете и като принц. Не да бъдете роби. Никакъв случай не бъдете роби. Говоря една нежност, която жените трябва да имат. После защото жената се прави на по-велика от мъжа. И иска повече права от мъжа. И вие ги подтиквате да бъдат мъжествени. Кажете и как може да бъде елегантно, мило, добро момиче. Като вие се държите с нея. Така, че тя да хване какво е това. Нищото не е много дълго, съжалявам. Но да, сега ще покажа от женска гледна точка какво да не правите. Отново, че съм го виждал и това. Някакво сте като... Пуште вейп, защото това ме верят. Ако сте в училище на такова и срещу мъже, нали някъде. Абе, аз те обичам. Искаш да сме заедно. Много си готин. Бро, не. Ела, примерно, хубаво облечено. И елате до мен, видите като... Здравей! Гледам те доста мен. Не усещам колко си красив, колко си мил и колко си забавен. Искаш да избегнем някъде. Ако кажеш не, няма да стане. И от тогава ти чакаш, ще отговоря. Той повечето пъти би казал да, примерно. И излизате и не си облечена супер разтаковано с някакви токчета или някакви найски и се правиш на ръце. Звучиш се добре, елегантно. Добре облечен. Стилно облечен. И отиваш, сядаш. И можеш ти да дадеш някакъв подарък към момчето. Това няма да е лошо, не само момчето е на подарък. Можеш да вземеш... ако не го познаваш този човек, вземи му нещо типично мъжко. Нима часовник. Или ако нямаш никакви пари, защото ще дойдат от ще ми казват, аз нямам пари, къде да вземе подарък? Вземи му... не знам, нещо типично мъжко. Садайки на това. Типично мъжко го вземете. Нещо по ваш вкус. И по вкус, ако познавате човека. Това вече вие трябва да го изберете, не мога да кажа. Парфюмче му вземете. Парфюмче, най-обикновено парфюмче от бабата отсрещна. Ма с хубав формат. Те пак ще го оцени.
ако е мъж като мъж. И седнете, говорете с него, не си говорете как сте павкали и пушили и къде се срещате следващия път на дискотека. Не. Говорете за някакви хубави неща, говорете за някакви филми, говорете за какво харесва единия, какво харесва другия, изчаквайте се. Това е. Това е, мили хора. Това е. После в продължение на времето вие ще се запознаете и още и още. И ще е една добра романтична връзка. Не паткото люлин, братлето, дето дето пие и пуши. Не. И не матката да те разголя, и дето павка и пуши също. И се прави най-великата и се облича в черно. Брат, не. Забравете това. Забравете това и да. Това не са добри хора. Вие ще станете тъпо поколение, ако вие мислите така. Мисленето не е правилно. Не обиждам никой. Просто опитвам да помагам. Аз бях Боби. Дано бях полезен. Не беше много дълго видеото. Да нададох някакви идеи и до скоро.